Дами и господа, следващата среща ще се проведе между двама бойци в категория до 77 кг К1. В червения тъгъл на ринга излиза Богдан Шумаров. Срещу него в синия тъгъл на ринга очакваме Кирил Иванов. В червения тъгъл е състезателят от спортен клуб Боил, град Варна. Той е многократен републикански, балкански и световен шампион. Уважаеми дами и господа, моля за вашите бурни аплодисменти за Богдан Шумаров! В синия тъгъл на ринга е Кирил Иванов от спортен клуб Тим Варна. Той е многократен медалист на национално ниво в стиловете К1 и Муай Тай. Моля за вашите аплодисменти за Кирил Иванов! Рефер на домовете Руско Турманов. Богдан Шумаров срещу Кирил Иванов. Една среща, която предвещава да бъде изключително оспорвана. Двама много талантливи бойци. Богдан Шумаров вече направи няколко матча във веригата Ultimate Pro Fight. Той е с бял-червените ръкавици. Срещу него Кирил Иванов, 25 годишен варненец, представител на клуб Джет, с бронзов медал от Балканската купа. Той направи също страхотен матч на една от предишните гала вечери Ultimate Pro Fight срещу Бранко Бабачев. Иванов загуби след съдийско решение. Доста здрав матч. Кик на Кирил Иванов. Игра от далечна дистанция за сега Кирил Иванов. Успя да посира още един лоу-кик. Богдан Шумаров много спокоен. Опита се да загражда дясно кроше вкара Богдан Шумаров, който прави първите си стъпки в кикбокса и Муай Тай през 2009-та. Още като кадет показва страхотния си потенциал Богдан Шумаров. Спечели световната титла по Муай Тай и по кикбокс в тази възрастова група. На първият турнир Ultimate Pro Fight Шумаров надви Едуард Алексанян, а на следващата гала вече игра страхотен матч с Атанас Божилов, но отстъпи по точки. Здрава размяна, ляво кроше посира Кирил Иванов, а в главата на Богдан Шумаров. Сега Иванов се опитва да надгради на това, което постигна преди малко, да нанесе още поражение върху Богдан Шумаров. Още лоу-кик на Кирил Иванов. Пуска отново своя лоу-кик. Кирил Иванов доста честичко ползва тази техника. Десен прав в тялото на Богдан Шумаров. Сякаш си изпари самочувствието и спокойствието, с което Шумаров започна тази среща. Причина за това бяха ударите, които получи. Отново Кирил Иванов в атака. В ъгъла е Богдан Шумаров, опъркът с тялото, дясно кроше. Върна едно коляно Богдан Шумаров. Пробва и да контрира, но отново е надигран при размяната. Ляво кроше, страничен кик в целта. Много е стабилен Кирил Иванов в момента. Прекрасно започва тази среща за него. Дясно кроше в главата на Богдан Шумаров. И се получи дясното кроше на Шумаров. Въпреки инкастираните удари, във всеки момент Шумаров показва, че може да бъде много опасен. Кирил Иванов сякаш знае това и не прибързва. Апъркът в тялото на Богдан Шумаров. Сега Шумаров най-сетне успя да контрира точно с гонга.
Първият турнт определено беше за Кирил Иванов. Много по-агресивен, много по-точен беше при своите атаки. 25-годишният боец. С 2 см по-висок Кирил Иванов от Богдан Шумаров. Няма голямо значение това. Още повече виждате, че Кирил Иванов игра доста по-приведен. Мобилната стойка. Прекрасен лоу-кик на Кирил Иванов. Отново сега дублира. Богдан Шумаров закъснява. Така беше и в първия рунд. Но все още има достатъчно време за Шумаров. Прекрасно дясно. След това и ляво круше вкара Шумаров. Здрави размени. Беквист вкарва Кирил Иванов. Най-интересният момент от началото на срещата. Най-сетне и възможност за Богдан Шумаров да покаже на какво е способен. Дали това няма да бъде повратният момент в срещата. Много тежки удари вкара Богдан Шумаров. Усети ги Кирил Иванов. Но имаше сили и да отвърне. От тежки крушета едно след друго. Взеха си мерките двамата бойци и сега вече настава момента на истината. Той ще покаже повече сърце и повече кураж на ринга в дворец на културата и спорта. Дали този матч няма да бъде най-интересно от цялата гала вечер на Ultimate Pro Fight. Още много страхотни битки ни очакват в следващите минути, но тук нещата станаха по-специални. До секунда пауза не си дава двамата. Пръкът в тялото. Падна гумата от устата на Богдан Шумаров. Сега ще бъде почистена набързо и поставена отново в устата на Шумаров. Кратка пауза, която приключва. Точно сега. Сега натиска отново Богдан Шумаров. Така започна матча той. Не беше дясно круше на Кирил Иванов. Връща ляво круше Богдан Шумаров. Апъркът в тялото на Кирил Иванов. Не беше коляно в клинча. Добра работа на Богдан Шумаров. Който определено се върна в срещата с този втори рунд, въпреки че и Кирил Иванов продължава непрекъснато да обсипва с атаки своя опонент. Много добър преден кик на Кирил Иванов. Доста по-равностоен рунд в сравнение с първата част. Тежко коляно в тялото на Кирил Иванов. Апъркът сега в главата. Шумаров в атака. Търси тялото на Кирил Иванов. Дясно круше в главата на Иванов. Богдан Шумаров отново продължава коляно. Десен прав и ляв апъркът в тялото на Кирил Иванов. Дясно круше. Сякаш се огъва Кирил Иванов от тези непрекъснати атаки. Изгледаше наранен от колената и апъркътите в тялото. Край на рунда. Добра работа на Богдан Шумаров. Много сериозно завърши и втория рунд. Богдан Шумаров натисна Кирил Иванов, който изглеждаше наранен. Да видим дали ще е успял да възстанови Иванов за този заключителен и решителен рунд номер 3. Добро дясно круше на Кирил Иванов. Върна му веднага подобна техника Богдан Шумаров. Всичко ще бъде решено в тези вече по-малко от 3 минутки. С бял-червените ръкавици Богдан Шумаров с бяло-сините Кирил Иванов. Не лошо дясно круше на Кирил Иванов. Показа той характер в матч с Бранко Бабачев. Много удари понесе тогава Кирил Иванов, но и успя да върне. Не лоши Богдан Шумаров. Сега има възможност да довърши това, което започна във втория рунд. Свеж изглежда Кирил Иванов, в добра кондиционна форма се намира. Все още не показва признаци на изтощение, но
Още време до края на матча. Ляво круше пласира Богдан Шумаров. Ново ляво круше. Бекфист в изпълнение на Богдан Шумаров. Не се получи следващия кик, който продължи комбинацията на Шумаров. Състезателя на Боил Варна. Отново показва най-добрия си кикбокс. Ляв прав в главата на Кирил Иванов. Има възможност да тренира с Владимир Вълев Питбул, един от най-опитните български кикбоксьори, Богдан Шумаров. Вълев, който е типичен файтър, привърженик на подобен тип размени. Със сигурност се е показал много хитрости на Богдан Шумаров. Малко по-всичко ще видим и самия Вълев в екшен. Ляво круше, точен беше Богдан Шумаров. Дясно круше в главата на Кирил Иванов. Много мощна атака, пада гарда на Кирил Иванов. Коляно в тялото. Дясно круше, браво на Богдан Шумаров. Затвърждава той своето превъзходство в този трети рунд. Сигурно започна матч Кирил Иванов, но постепенно Шумаров успя да го пречупи. Страничен кик, ляв апъркът в тялото. Сега опити за хайкик. Ще остане ли на крака Кирил Иванов? Много тежки удари и колена инкасира. Кирил Иванов, страничен кик, намеса на рефера, който казва, че Кирил Иванов няма право така да се върти. Двубоят продължава, малко време остава до финалния гонг. Търси нокаута Богдан Шумаров. Кирил Иванов е в режим на оцеляване. Наш бекфист, след това и коляно. Страничен кик. Много високо темпо налага в края на матча Богдан Шумаров. Дясно круше, ляво круше след това. Страхотни изпълнения на Богдан Шумаров. Коляно в главата на Кирил Иванов. Как намира сили все още Кирил Иванов да остане на крака и ще иска чудо. И това ще бъде всичко за тази среща. Епична битка и изключително представяне на Богдан Шумаров във втори и третия рунд. Не започна много добре матча за боеца на Боил Варна, но след това сякаш се окопити. Дами и господа, победителят в тази среща с 3-0 е Богдан Шумаров!